Християнството е една от най-разпространените религии в света и ето 10 интересни факта за него. Първо, християнството произлиза от юдаизма и се основава на живота и ученията на Исус Христос. Второ, Библията, свещената книга на християните, е съставена от две основни части – Стария и Новия Завет. Трето, християнството се е разпространило по целия свят с над 2,3 милиарда последователи. Четвърто, основната идея е любовта и милосърдието, което Исус учи. Пето, християнството е разделено на множество деноминации, като католицизъм, протестантизъм и православие. Шесто, много християнски празници, като Коледа и Великден, имат дълбоки исторически и културни корени. Седмо, християнството е оказало значително влияние върху изкуствата, литературата и философията. Осмо, вярата в Христос е свързана с концепцията за спасение и вечен живот. Девето, християнството е активно в социални и благотворителни инициативи по целия свят. И накрая десето, християнството продължава да се развива и адаптира към съвременния свят, запазвайки своите основни принципи.